само че тогава натискът на Карабах бе доста по-сериозен. Няколко не лоши ситуации за играчите на Гурбан Гурбанов, а сега грешката е от страна на Оливие Вердон и възможността е много сериозна за гостите. Изстрел и топката попада във вратата. И ето как силната форма на Жуниньо продължава. Върната топка от Дини Шалмейда, тук се позабави Оливие Вердон. Не успя и да загърби съперника, тръгна да го поваля, само че Сон изпълнява статичното положение. Яко Петровски връща топката в наказателното поле. Изстрел с гол, Агрида за Лудогорец. Добавка, след това резултата е изравнен. Квадводуел в 13-та минута. Хубаво подаване към Яко Петровски. След това изстрел с глава на Дини Шалмейда. Вратарът на Орлите пък отново изпраща топката напред, където е Руан Крус. Той обладява финтове на Руан Крус. Подкрепа и от страна на Квадводуел. В крайна сметка за момент се справи защитата. Шанс за Лудогорец. Изстрел, който е блокиран. Няма как да говорим за игра с ръка. Още веднъж ситуацията. Засилва се Квадводуел. Стреля 2-1 за Лудогорец. Пълен обрат за Орлите в рамките на минути, който в центъра на вратата. А това е начинът, по който привържениците по трибуните показват своята подкрепа към Бернард Екпетей в 37-та минута. Леандро Андраде. Изстрел на Леандро Андраде. Сериозна опасност. Подаване в наказателното поле и това е дуспа за Карабах. Да видим още веднъж. Педро Нареси тук закъсня. Засилва се Бензия и стреля 2-2. В началото на 6-те добавени минути на първото полувреме 2-2. Мощно изпълнение, безапелационно изпълнение в центъра на вратата. Атака сега за Карабах. Центриране. Шанс за Бензия, който сваля топката на гърди. Връща към Андраде. Получи се и рикошет. 3-2 за гостите. Пълен обрат, който идва още преди края на полувремето. А появилият се от резервната скамейка Патрик Андраде успя в рамките на няколко минути. Много по-бързо играчите на Гурбан Гурбанов успяха да осъществят пълния обрат. Още един при опита за Ясин Бензия. Подаване в свободно пространство. Това изглежда много опасно. Още едно подаване към Матеус да Силва, който стреля. Оливие Вердон с ключов шпагат. Асистенции, дали Сон няма да стреля. Точно така испанецът с изпълнение, което минава над вратата. Храмов в Баку. Още едно извеждащо подаване към Руан Крус. Успява да се пребори за топката. Това е добра възможност за Лудогорец. Руан Крус стреля. Руан Крус. Ударът поминава покрай вратата. Късните периоди на европейските клубни турнири. Затова обаче след малко, защото Карабах отново атакува. Изглежда много опасна цялата ситуация. Много опасна ситуация. Каква серия от финтове само от страна на подаване сега в предни позиции. Аслак фон Витри трябва да се справя в защита. Продълженията започват с активни действия на Карабах. Нещо, което е притеснително. Изстрел след това и гол за Карабах. Много мощно изпълнение след това. Отново в добри действия Абдела Зубир, капитана. Дини Шалмейда с извеждащо подаване към Спас Делев. Той овладява на гърди. Шанс за Спас Делев. Изстрел. Джонатан търси позиция за изстрел. Намеря. От този оформил се проблем. Тук обаче ситуацията може да стане ужасяваща за отбора на Лудогорец. Шанс за Карабах за четвърто попадение. Каква намеса! Само от страна на Антон Недялков, който се оказа последната преграда пред гола. Това подаване осигурява още една възможност за Карабах. Този път Бонман се намесва при добавката. Топката попада в мрежата и резултатът е 5-2 в полза на Карабах. Оливие Вердон, човекът, който в случая не се изтегли на време. Видяхте колко възможност за отбора на Карабах. Включване по десния фланг, свободно пространство. Влизане в наказателното поле и резултатът става 6-2. Още веднъж недобро подаване. Много футболисти извън своята позиция. А само Едвин Куртулуш и Оливие Вердон няма как да се справят в защита и през януари, на 23 и 30 януари. А тук Лудогорец може да се окаже изоставащ в резултата с цели 5 попадения. И ситуация, която вече тотално излиза извън контрол за Лудогорец.